Време е да направиш следващата стъпка в твоето пътуване. Това означава ли, че вече не съм драконовият войн? Ще напреднеш към духовен лидер на долината на мира. Вътрешен мир. Вътрешен мир. Ей, скат, ударът е слаб. Вътрешно тържество, бомбони за закуска, гулаш и гарнитура за вечеря. Това изобщо не работи. Tai Lung, радвам се да те срещна. Когато придобия кунг-футо на всеки злодей майстор, никой няма да смее да постави под въпрос моите сили. Дори големият драконов войн. Кой е този? Най-мощната променяща форма вещица. Хамелеонът. Как да намеря този хамелеон? Ще те заведа директно до нейните крака. Цялата армия е срещу нас. Просто ще трябва да си намерим собствена армия. Къде сме? Сред най-добрите измамници и престъпници. Ти си търсен престъпник? Това ли изненадва? Деца, внимавайте с тези фойерверки. Защо трябва да те помогнем? За да се изправим заедно срещу хамелеона. Бях и оставам драконовият войн. Какво зная аз, за да бъда духовен лидер? Всичко е в твои ръце. Искаш да кажеш бисквити? Беше избран да станеш нещо повече, отколкото вече си. Какво ще изберем? Бързо и безболезнено или бавно и болезнено? Бавно и болезнено. Най-накрая си срещнал равен си противник. Да, не сме толкова различни. Стой отстрани, ще си дам пинсет.